Преземих се на някакъв Dead Scientist. Аз се преземих на... на база. Да не убием някой от тях с... Ама гайс, не трябва ли първо да... да се отвори вратата или там да се пусне... Не, тя е отворена, точно това е. Тя беше отворена преди това. Всеки да се намери врата и да се ги опълня. Аз ще ги паза на изход от тебе. Те са три врати. Ти ли седиш с това? Намерих едната. Тук са две една до друга, акшели. Аз пуснах едната тук. Те, че... Аз не си спаднах нищо. Браво, Рукша. Нищо, сега знам, че поне че няма да ги спавна, те че да ги убия. А, байл. Какво ти реши да таковаш тия двете? Да. Ама на нит калп. Нярда обикараш ли, Руби? А? Нярда обикараш. Сам ли ще обикарам? Да. What? Нали така искаш ли? От пипто е с лайт армор и да към явно двамата. Добре. Ами нали ти това ще же правиш? Не, пип, просто си играй с лайт армор. Добре. Да, аз вече не съм по-бърз. Ние скоро може и да се свършим като цяло. Ти сме на 12. Holy shit, тия мортар и търят и бая... Добре се справят. Има бъгове за тебе, Пепи. Не ме интересува дали умират сите зенчи, защото реквизиците и глупсите... Ние не трябва реквизиците. Да. Поне на медики, I think. Ал сега. Свършим и сентрето. Още е, че нямам кое за раз сега. А, тук има бункер. За двама ли? С такова. Ще го маркирам, да, за момент просто опима. Той ще умре баш пред той вред. Вървете за ето и двамата, ако искате с мене. Аз мога да дойда, като Руби не се твърди да лежи. Аз нямам Quasar. А, той е близо. Да, ама аз съм единственият с Quasar, never mind. Не си единствен, ай Пепи, ама Quasar. Ама защо тук е нивита при мене, бро? Ай, сега ще имам центрата. И аз те на минута. От някакви секунди ще ги имам. Ма някой обикаля ли или? Рукто. Аз обикалям, но имам супер много енемите и чакам мане да дойде. Не идвам. What? Добре, окей, окей, заебавам го това. Маркера се стои. Нямай да не те убие ракета си. Аз ще ти го взриви сега. О, брат, ще има толкова много енемица, what? Аз съм стъкнат, не мога да направя нищо. Стъкнах се, не, аз съм умрал. А не, да, I disagree with that one. Къде е сапая? Тук на пода. Ами, мани, отворих едно от... отворих уния от тия следващите корабчета, вратичката се отвори и потънах наполовина в него и не можех да съм ръдна. Докато ма чарджаха 3 или 4 чарджа, не мога да върнах да има тук на 0 енемита. О, лазера ми е след минута и 30. Имам Quasar след 3 минути. Много добре, много време начи. Още един байл. А, уби ма файл. Окей, той умира някъде. Оу. Така, нещата съм тук. Още един байл. Още един байл. Я им стък. Queen ни влезна пред експлозиона. Чакай да ударя байла. Пърлете ме по байл. Пърлете ме там.
Ми вкарахме демидж. А те са два. Добре, стигаме се баря, ма. 30 секунди ще имам всичко. Чарджар. На мамо да еба. Още един байл идва между вече. Май та подпалих, извинявам се. Аз съм там, къде са ми... ...щата да си взема раницата. Се заклещи под чарджера. И байла го уби. Найс. А, ето го Куезера. И бакпака. Нямам повече патрони. Кейте още един да се плавят там, не. Имаме, някой да го извика. Мисички, че сме и на пенч, тъй че... Аз съм между това файл. Хит на вторият срещу. А, защо пишеш, че ми за един Quasar, обаче не мога да стреляме? Бати тапнята. Да, просто не е направено, като хората зарежда го достатъчно бързо за лейзър. А, защо има два байла, дед ме удрят, бе, брат? Какво става? Зарежда го сами за лейзър. Не, ще ме убият таречето. Не, не зачарджвай, бе, брат, не зачарджвай. Найс. Не, без 500 kg е много трудно. Аз. I don't think so, ще бе. Той не... Не, всъщност да, то тук е useful. Умряха и всичките байли за момент. Нал. Може ли май. О, сори. Аз снимам патрони. Имам Quasar след 15. Кунди. Пети станцес, плиз. Аз има 3 чарджера в една база. I don't get it. Защото е хел дайв дефикулти. А имам последни стира са по-я някъде? Аз не съм. Ей, там Quasar. Чакай, чакай. А, имам байл при мене, но той е патрол, окей. It's fine. Стъкнах са, стъкнах са и байл. Оу, оу, оу. Оооо, не, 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 не! А. Оу, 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 нямам патрони, нямам нищо. Fastest reinforcement in the west. Няма да мога да падам. Оу, оу, оу! Ау, учи. Може да към спрот. Какво? Не съм 500 кейджата ми лисо в момента много. Това не. Просто го си се. Да, да, да. Какво ма кой за... Чупех и вода мръсна. Експлутирах. Пърсната да фърлямто на работите, че. Бих казал върху тях, аз получи деми, че ми набия като падна върху тях. Ето, уби го единя. Не знам къде са ми работите. Моля те да си с... махна тъпия мап, бе, брат. Много ме дразни това, че съмам в мапа и... и не мога след това да стрелям и да правя нищо. Това го съмам, бе? Не бе, за искам го цъкам. Ама, побък бри при мене? Не си цъкна... При теб ли? А, два! Значи някой е извикал там, I guess. Не, нямаше нищо! Буквално всичките енемите, които взаха, бяха това. Теб ти ликва ли я откана на и това, Рокета? Да. Ама аз... Защото те ще ги убият, бе. Те ги таргетват. Мак. Трябва да пускам... Трябва ти още 11 сайентиста, това е... Да, пускам. По едно пускане от всякои... и още един. А, брат, какво става? Абе, чакай, наистина са поема... Ох, виждам... Виждам място долу, долу. Кое изнищо това? Да. Не мога да правя нищо мен, какво? Той е сендерито ми удря, тъй че. Моля, тари, бе, про... Какво? Не кажи, как... Про... Така, изнарази на това, просто питах какво...
Добре, не, добре, не, просто древай ви здървах 3 сампала. Тепи скажа, че не го нищо. За пореден път умирам... Да. Да. Защото ти с слайда не ще стигнеш най-бързо. Не, просто аз ще стигна веднага до там, аз не съм далече. Просто тъпя бридж, дето... Може да обикарате двамата те. Аз ще те ревайвна, Любче, там. Не, тук има ревайвна вече, аз тям... Добре, аз тям да ти ги дяме. Брат, защо умирам? Ти биш Любче или... Не, отивай, аз съм другата страна. Де, отивам, те ли? Отивай, да. Брат, по-на, ще пингна къде, мисля, че видях. Мисля, че натам, надолу някъде, може и там да е бомо, може и там да е бомо, не знам, имаше за хорене. Окей, изпълнихме, пръскаме се да търсим, давайте. Аз не мога да разбера, умирам през шилда. Шилда ми е недокоснат и аз умирам. Оф, има байл при мене, брат, искам си... А, не, хубаните центрата никога повече няма ги докосна. Майн, ти натам ли учеш, брат? Дед съм пигнал. Мия ще минал там, ама... Супер Айдол да шоурум! Домини! Някой са работи на Любчо, учива ли? Аз просто бях намерил Woods. Добре, добре. Ох, намерих супер много, ама не знам дали ще му взема. Ти ли ще правиш тази база? Ако скаш мога да направим заедно. След този таймер автоматично ще дойде с такова ли трябва ни да го реквестим? Минута и половина, минута и 40. Добре. Тук има за експлозия. Ще хвърля граната. Близ. Надявам на Супер Айдол. Добре, взех още бая сампаля. От това гранит лънчър, don't care. Патрони има ли там, мане? Не. Никъде? Няма патрони, има реквизичен слип, медали, горе може да има, чеки, не мога да видя горе. Има, да, да. Окей. Сори, не виждам горе просто. Да, да. Добре, намерил нещо, ама нищо не виждам. Аз не разбирам защо, аз съм там, дето бях пингнал между другото. А, also... Може да си вземи шайте ми, аз не съм. Ми, аз съм little bit far away, ще ги взема на другата. Е, ти си до там, бе, пепи. Да, да. Но, просто also, има... това е бункер. Просто има 3 чарджера до мене. Кое е бункер? Това, което съм го пингнал на мапа. Аха. Супер Айдол дошъл не до мене, до тен да едно. Намери Супер Айдол ли е от? Намери Супер Айдол. Ясно. Бе, отивам към бункера тогава, да. Нямаме много време, тъй че. Аз правя едно кръгче, аз загубих двата баотайта, на които е худ. О, найс. Намерих за... Намерих бая реалки, така пак, окей. Okay. О, не е само реалки. Аз ще продължа нататък. А? Аз ще продължа нататък. Па няма нищо. Виждам как мига светлинка нататък. Мама мига. Ти обикаля някакъв бая тайтан там. Чува се, пича, смисъл... А, някой ще ходи ли за бункера? Не мога да се справя с всичките. Аз тръгвам към бункера. Защото трябва още някой. Пепе, аз седвам към тебе, има бал, който магони. Тъй, че взем ги и се тръгваме. Oh my fucking god, брат. Ако искате мога да ви пусна лазер, ама... Не, време. Оли, ще взем, че нещата и се тръгвам, просто гледай да не умираш. Вземаш ли ги? Най, сбягай просто. Много... Въпросът е, че нямам патрони. Добя се го, изобщо няма да ги убивам, бяга. Че имаш ли време да... Не знам. Те, кава ти си на бункера? Но там съм почти, да. Ми, аз тръщам към бункера, просто ако успеем да го вземем... Добира да можем. Успейте. Да се екстрактим, даже. Защото аз имам супер много неща в мене. Сампо. Не, заради всичкото отчитване, изгубих всичките енемите, да бяха зад мене. Отивам към скалата и идвам... Да, той е мин мост, така. Надявам се да успея. Добре, аз съм от дясната страна. На бункера съм цъкнал... А, тъпак. Ала, тук са се спавнали отстрани, не е точно около. Найс. Супер сампо, найс. Чувам към екстракшена, гайс. Няма повече ме. Имаме минута и 20. А, всъщност.
Той екстракшен така не може. Пак не може, можеш поне да си пусна куличките там. От базата. Ако Близър, ще сме много предсакани тъй, че да, ако също се разрушай, че аз съм слайд армор. Да. То май няма нищо. А не, има медаля. Реквизишън слипс. Еми, те пак са на 0, ама, who cares. Не, аз съм на 0, е. Изпълнихме мисията, ще не... А, видео, да, ние изпълнихме мисията с вас, да. Тру. Тъй, на къде трябва хора, на там. Гайз, не искам да тревожа, но пред мен има един байл тайтън. Пепе, важното е, е да стигнем до твато, я за да може да. Някой... Да, да, да. Аз съм тук вече. То е важното да дой... Мани, само ти не си тук, май. Да, да. Типчам. Имаш много неща в себе? Supplies! Ами, имам най-ценните като е, имаш 6-те, ама те... Не... Имам 6-те, имам Rare Sample и имам Simple. Запалих му газа и умра. Да, да, не, си, си. Come on. Той може един обаче. Ма да. Само че не знам как да се кача. Просто върви по най-тайгай под мене. Окей, намерих пълна пушка. Мане към мене, към мене, към мене просто. Дойде, добре. Еди се оттам може. Той не идва към нас, батайт, не е ли? Не, ама той няма да стигне на време, не мис. Па каза и миналия път. Ама миналия път аз реших да го ударя в челото с Quasar-а. Той пак идва насам. И много ще стигне. Не, мене е фавито ма лъже. Той вече е тук. Идва тук къпа. Издет? Не? Идва чарджер. Влизаме? Влизайте. Помислиш, че умра. Ето е, може. Търчетата... Двама човека с тях достатъчно. Да, аз не искам да докосвам третите, чувствам се супер хелплес, като ми дурат супер много енемита. Да, ме жрат. Значи, Фоки, пускай... кой е търет мастър? Само деци изхабих апгрейдите за тия тъпите турите. Турите. Трябва ги бъфнат малко, може бе. Не, те ако ги бъфнат малко, само той ще се играе. То идеята е да са слайтли по-юслес отколкото трябва са, айгес, че да не са само те. Е, че не мога да минаваш всяко ниво с търити. Смисъл, според мен търити за дефенс, такива работи, които трябва акшъл, да стоиш на едно място, трябва да са метата, те не са. Те са гарбич. 71.